Сивият маг и неговите съдружници в астралната фирма за събиране на предсрочните кармични кредити отиваха да изземат дължимото от един стар длъжник, този път фалшив лечител, който твърдеше, че притежава чудотворни машини. Офисът на този магнат на псевдонауката беше изпълнен с шарлатански машини, блестящи кристали и опашки от доверчиви пациенти, които чакаха да бъдат изцелени. Псевдолечителят, облечен в скъпа бяла мантия и с цяла стена от фалшиви сертификати зад гърба си, тък му провеждаше своето чудодейно изцеление с аквадетокс. Водата в съда за крака бавно ставаше черна, а хората ахваха от възторг. Виждате ли, токсините излизат, чувствате ли се по-добре? Питаше той театрално. Хората кимаха с удивление, без да подозират, че всичко беше една голяма химична шега. Докато лъжливият лечител подготвяше следващата си реч за енергийното поле на тялото, в стаята на хлусивият маг с чука си, блестяща броня и с купчина договори в ръка. До него вървяха неговите колеги лихвари. Един носеше огромен чук, на който пишеше «Кърмична сметка». Друг държеше верижен меч, блестящ с надпис «Истината боли», а третият беше облечен в роба с фразата «Няма отърване». Сивият маг бавно пристъпи към сцената, където измамникът се опитваше да насочи вниманието на пациентите към поредното чудо. Здравей, виждам, че токсините направо се топят, каза магът с хладна ирония. Лечителят, объркан и не съвсем сигурен какво да направи, опита да играе ролята си. Може би и вие бихте желали да изпробвате нашата иновативна аквадетокс терапия. Само за 100 лева. Шарлатана продължи да рекламира ионния детоксикатор, прибирайки поредната банкнота, докато заблудените стояха с краката в кафявата вода. 100 лева за ефтина ръждясала вода и химия от учебника за 5-ти клас. Попита той саркастично и изрита легените, които облискаха пациентите, и бялата роба на лечителя с кафеникава течност. Познавам някой, който наистина има нужда от детоксикация. Вселената, и то от теб. Фалшивият лечител се опита да се измъкне с обичайното си поведение. Ама това е просто бизнес. Хората не се оплакват, дарения са. Ако не искат, не плащат. Не съм виновен. Дарения, Искаш ли да направиш дарение, за да й върнеш жеста? Вселената така те хранеше, когато мамеше хората. Аз ще я почерпя. Или по-добре, да й купя ваучер с лихвата от сгъстената ти карма. С един знак магът обгърна лечителя с тъмна енергия, която започна интензивно да извлича жизнената му сила. Черна дупка се отвори за секунда в пространството зад магиосника и като магнит започна да тегли кредита. Точно тогава един от пациентите саможертвено заговори с притреперил любящ глас. Но нашия гуру иска само да ни помогне, нали? Другият лихвар не можа да издържи на тази светла наивност. Меча, гравиран с цитата «Истината боли», го удари през ръцете. Ударът не беше физически, а ментален. Той разби илюзията, която пациентът упорито бе изграждал в съзнанието си. За миг пациентът видя истинската реалност. Всичко, в което вярваше, се сгромоляса пред очите му, докато разпадащите се фрагменти от илюзиите му се превърнаха в болезнено откровение. Истината боли повече, когато си отказвал да я видиш. Мечът проби съзнанието му с нахлуването на милиони истини, които разпукаха закърнялата му епифиза. Сивият маг погледна останалите пациенти. Не си мислете, че вашето положение като жертви ви оневинява от последствия. Дойдохме и за вас. Доброто и злото са врагове на неутралността. Да се криете зад ролята на жертва вече не минава. Вселената повиши кърмичната ставка. Вселената не търпи слабите, които отказват да поемат отговорност. Вселената наказва не само злодеите, но и тези, които отказват истината. За всеки ваш удобен избор, лихвата ви се оскъпява по 10. Сивият маг започна да върти ръката си, докато астрални вериги се манифестираха над него. С тежък замах, като ласо ги хвърли върху останалите пациенти. Оковите се закачиха за тях като тежки чували с бетон, потъвайки в телата им. Пациентите се сгромолясаха задлъжнели в локвата от останалата кафява вода, докато тежките оковани тегоби продължаваха да олихвяват кърмичната им вноска. Упълномощеният да раздава наказания разруши целия магазин, разтрошавайки лъжливите кристали, фалшивите сертификати и измислените уреди. Изсмуканата коруба на лечителя остана като мрачен паметник на неговата измама, докато жертвените роби се влачеха с тежките си дългове, вървейки обратно към ежедневния си цикъл, сега белязани и обременени от стриктни задължения.